in my pocket, guess they wanna test my luck. Finger on the trigger, I ain't never giving up. Lock up in my pocket, guess they wanna test my luck. Finger on the trigger, I ain't never giving up. Lock up in my pocket, guess they wanna test my luck. Finger on the trigger, I ain't never giving up. Lock up. Мале, това сега ще протече тука. Това сега е 19, това е 17. И с моят частен номер вече мога да кажа, че колата си има своя чар. Добре дошли в следващото видео, където се надявам да завършим колата на 100%. Както вече знаете от предишните видеа, цялата предница на колата е готова, включително и с новият капак. Но все още има някои дребни работи, които не са свършени и трябва да се свършат. И сега нека ви покажа какво ще вършим днес. Значи първото нещо, което трябва да направим е да си сложим ето този boost pipe в интеркулера, понеже може да видите, че е измъкнат леко. И това се получи, когато бях да взема новият капак на колата и явно не го бях сложил правилно, или си клипа, който реално държи boost pipe да не излезне, не го бях сложил както трябва. Това е първото нещо, което ще трябва да направим, понеже без него имаме boost leak и колата не може да се кара дълго време така. Другото нещо, което трябва да направя е да сменя ето този маркуч, който вече знаете, че имаше лик и го подмених с друго парче, но това не е оригиналното. Още не съм го получил, но се надявам до края на клипа да го получа и да го сменя. И другите работи са малко по-дребни, като трябва да си сложим всичките кори тук. Искам да сложа капачките на тия джет лашове тук, понеже ги имам. Просто ще видим дали ще паснат. И също така съм поръчал кружки за късите, за ангелските очи, както и за халогените, които всъщност съм сложил, защото нямах търпение. Както може да видите, халогените вече светят в бяло, защото са LED кружки, но късите светлини и ангелските очи все още са в жълто. И накрая, ако ни остане време, взел съм масло и маслен филтър. Искам да ги сменя, понеже не знам кога последно е сменил на маслото на колата. И искам да го сменя, за да знам, че колата мога да я карам без проблеми. И това е всичко, което съм планирал, но ако излезе нещо, ще видим по-нататък във видеото. А сега, нека започваме с този boost pipe. Поред мен мисля, че си пасна идеално. Сега остана само да сложа ето този си клип и ще пробваме да запалим колата, да видим какво ще стане. Добре, влезна, не иска да излезне, което мисля, че е добре. Нека запалим колата сега. Също така, както може да видите, сега си показва 13 градуса, значи този сензор си работи. И колата си запали. Това е един проблем по-малко. Мисля, че няма да има проблеми вече с този boost pipe. Също така забрах да ви кажа, че алайнмента на колата не е от най-хубавите, защото и бронята не съм е завил точно как трябва. Та може и това, ако ми остане време, да го поправя, но това не е голям проблем. Аз сега всъщност мисля да източа маслото и докато тече маслото, мисля да сложа тия капачките на джет лашовете и също така да сложим и кружките на фаровете. Та нека започваме. Виеме филтъра, ще отворим и капачката. Това сега е 19, това е 17. Няма как да се разбере дали маслото е ново или старо. На дизелите винаги е черно, дори тук що да си го сменил. Филтър иначе изглежда окей, няма частици или нещо подобно. И не изглежда стар, в смисъл нормален се изглежда. А маслото, което ще сложа е на Castro Edge
5 на 30. Мисля, че това ще е нормално масло и ако нещо гори, тогава следващия път мога да сменим на 5 на 40 или нещо такова. О, не. Сега ще му сложа 5 литра първо и после ще видим колко още 2-3 литра ще трябва да му долееме. Добре, чака да видя дали има течо долу. Нямаме никакви течове, всичко е окей. Сега ще му долеем още малко масло и след това продължаваме с крушките, както и подкалниците също трябва да си сложим. Сега да ви покажа крушките. За късите светлини съм взел H7 на Philips, които би трябвало да светят добре и да държат повече време. Тези тук са за ангелските очи и просто бяха ефтини от eBay. Колко карат толкова, ще видим. И както вече казах, сложил съм LED. Те също бяха от eBay и не бяха много скъпи. И сега ще сложа първо H7-ците и после ще видим как ще сложим ето тези, понеже тези ще са най-трудни за инсталиране. Добре, всичко съм свързал от дясната страна и нека видим първо ангелските очи и халогените. Добре, виждам, че свети нещо. Бам! Мале, брутално е. Обаче нека пуснем и късите светлини да видим те дали светят. Да, светят. Мале, не знам камерата дали може да види реално как изглеждат, обаче оп, нещо стана. Еми да, всичко си свети, всичко е в LED и изглежда невероятно според мене, особено е така. Добре, сега набързо ще направя и другата страна, защото вижте разликата, колко е жълто и грозно срещу тази лявата страна, където просто изглежда брутално. In my pocket, guess they wanna test my luck. Finger on the trigger, I ain't never giving up. Lock up in my pocket, guess they wanna test my luck. Finger on the trigger, I ain't never giving up. Lock up in my pocket, guess they wanna test my luck. Finger on the trigger, I ain't never giving up. Lock up in my pocket, guess they wanna test my luck. Finger on the trigger, I ain't never giving up. Еми, както вече може да видите, всичките светлини са в LED, освен дългите, но тях няма да ги сменям. Не мисля, че е нужно за сега поне. Днес е вече време да сменим този маркуч за антифриза. Както вече знаете, този не е оригинален и е много близо до ремъка и даже е почнал леко да опира. И затова не искам да карам колата повече така. Бях поръчал чисто нов такъв маркуч, обаче не беше същия. Затова трябваше да си го върна и взех ето този, втора ръка, но оригинален. И се надявам, че няма да имаме проблеми. Та, нека да го сменим сега и ще видим какво ще свършим после. Мале, това сега ще протече тук. Не беше толкова много, колкото очаквах. Добре, сега отгоре има още две такива клипове, които трябва да махна и то това е реално. Мале. Его сега откъде тече. Добре, това е. Взел съм и нов антифриз. Мале, завалява вече дъжд. Ето ги двата маркуча. Както виждате, този е на 90 градуса. А това другия нашия, който преправих, е просто една тръба и беше малко е така. Но след това, нека го сложим това.
Както вече може да видите, всичко е свързано тук, ето там, както и отдолу. И най-важното е, че имаме тук 90 градуса ъгъл и този маркуч вече не опира в ремъка, което е много добре. Сега остава само да сложим антифриз. Взел съм чисто нов, същия, който сложих и преди. Ето го и стария, но няма да го ползваме, понеже е пълен с бокуци. Ще сложим нов, ще обездушим системата и дано да нямаме никакви течове. Иначе няма теч от тук. Няма теч и от тук. Тук отдолу си е мокро от одеве, но мисля, че и тук няма теч. Също така забравих да ви кажа, че съм сложил и ето тези капачки. Не са баш оригинални, но стават. В смисъл, ако намеря оригинални, ще ги сменя, но поне няма дупки в бронята, както беше преди. Си изглежда окей. Друго нещо, което ме дразни много по колата е номера и най-вече предния номер, понеже е струшен. Предният номер е целият струшен от удара и предполагам това си и оригиналния номер. Затова ще сложим моят частен номер, който пише Ушев на него, чисто нов. И ако има някакъв интерес от хората, които гледат и живеят в Англия, мога да ви кажа как си го закупих този номер и откъде. А сега ще махна този предния номер, слагам новия, както и отзад и ще ви покажа колата. И с моят частен номер вече мога да кажа, че колата си има своя чар. Вече сме следващия ден и както може да видите зад мене, вече съм махнал бронята. Нарочно не съм го снимал, понеже вече знаете как се прави от предишните видеа. Та нека ви покажа сега проблема, какъв трябва да оправим днес. Така, сега тук от лявата страна може да видите, че всички табове си са идеални, не са струшени. Обаче от тази страна, ето тук липсва едно парче, ето тук е спукано също и от тук също липсва малко парче. Първ път ще пробвам нещо като пластик уелдинг и не знам как ще се получи, но искам да го направя колкото се може по-оригинално, все едно нищо не е ставало. Един час по-късно и вече съм готов. Ето го моето изобретение. Не изглежда най-красивото, обаче мисля, че ще свърши работа. Дупките си пасват, както виждате, с дупките на металния плейт отзад. Ето го пак и хубавата страна. Ето така трябва да изглежда реално. Но пък съм доволен, имайки предвид, че тук нямаше нищо от тази страна, както и от тук. И успях да направя това нещо за пръв път. Сега ще сложим бронята пак и ще видим дали наистина ще паснат работите или няма да седи хубаво. И бронята вече е на колата и мисля, че се получи много добре. Ето как седи. Мисля, че е идеално. От другата страна е по същия начин. Само се надявам наистина да държи. Доколкото гледам си е здраво, няма мърдане, но ще си покажа в бъдеще какво ще е. Една малка грешка ми костваше 2-3 часа само и само да го поправя това нещо. А сега исках да сменя пантите на капака, обаче няма да мога сами, ще ми трябва някой да им помогне, но никой няма свободен в момента, затова ще го оставим за някой друг ден. Но остава само да сложим уплътненията за AC линиите. Сега ще ви ги покажа. Ето тези две AC линии за климатика. И уплътнението, което ще трябва да сменим, са ето тези лилави гумички. Взел съм ето тези две оригинални нови. Последния път, когато се пробвах да ги сложа, беше отвратително. Изобщо не искаха да влезнат. Трябваше с чук да ги набутам и пак не влизаха. Та сега ще видим какво ще стане. Не ме питайте как, обаче ги сложих с 300 зора. Сега обаче дали ще държат тия маркучи и няма да изпуска газ, когато напълним системата, ще разберем по-нататъка. Единственото нещо, което остава да се направи по колата, са реално пантите на капака. Но както казах, това ще го направя друг ден и може би няма и да го снимам. Затова ще сложа край тук на това видео. Колата е на 99% готова според мен. Ще видим какво ще правим по колата по-нататък. Ако имате и вие някакви предпочитания, напишете ги в коментарите. И с вас ще се видим в следващото видео. Чао!